И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен заедно с моите колеги Веселин Стойнев и Сибина Григорова. А на пряката ни линия по Viber би следвало вече да е и Нидава Алгафари, пиар-експерт. Здравейте на всички. Господин Алгафари, само искам вас да ви чуя. Добре, за да съм сигурна, че имаме връзка и се чуваме нормално. Тук съм. Добре, чудесно. Ще започна с гостите ни в студиото. Добре дошли и да ви попитам първо, има ли резон да анализираме избора на президента Радев за третия мандат, че ще го връчи на Има такъв народ. Започнаха вече така коментари в тази посока. Дали иска нещо да каже на БСП или очаква тупане на топката от страна на Има такъв народ. Изобщо стои ли на масата подобен анализ за вас? Заповядай. Кой да започне? Щях да дам думата на дамата. Да, тя продължи погледна мен. Да. Добре, започвам тогава. Ми дава думата. Да, започвам. И за мен беше любопитен епизод това на кого президента би дал мандата. И с това, че го дава на Има такъв народ, има няколко сигнала. Първо, че можем да очакваме тупане на топката. И второ, че продължава този разпад на политическото, на който сме свидетели системно. Имам предвид, нали, Има такъв народ, все пак е партия, която идва от шоу-бизнеса и държи да се държи по този начин и в парламента, и в цялото си обществено присъствие. Така че, след като ти си дала винаги на БСП до сега мандата, ако бързаше и искаше изборите да са в 2-1 и Корнелия Нинова е казала, че тя няма да държи мандата, може би логично беше да си продължиш политическата линия до момента. Сега могат и други спекулации да се правят във връзка с евентуалните планове на Румен Радев за присъствие в политиката под една или друга форма чрез негов субект, но това вече е в кръга на хипотезите и спекулациите. И както казвате, месеци, предстои да разберем на вашия език телевизионен. Да. Ще поживеем и ще видим. Господин Стойнев? Има такъв народ, е всъщност формацията, която, така се каже, има най-много зъб на Продължаваме промяната и на Демократична България, защото те смятат, че те са ги провалили, когато те бяха мандатоносители първа политическа сила. Така че най-малкото сега ще вдигне напрежението, могат да, как да кажем, да се опитат нещо да направят, но след час ще разберем дали действително веднага ще го върнат. По-скоро президента, според мен, има да играе друга дълга игра, ако иска да играе. След това вече, след новите промени в Конституцията, той, както се изразява, трябва да върви по домовата книга в избора на служебен министър-председател и вече на тях, на привръщането на втория мандат, че няма да им хареса на авторите на тези поправки, на ППДБ, резултата, защото наистина в тази домова книга, така да се каже, почти всички са свързани с ГЕРБ, тези, които биха получили мандата. Последната, която не беше свързана, омбудсманката подаде оставка по странен начин, точно в деня, в който беше ясно, че ще се върви към предсрочни избори. От друга страна пък имаме и един човек свързан с ППДБ, подуправителя на БНБ, господин Гюров, така че... Но така или иначе, президентът всъщност в него сега са вторачени погледите. От него зависи, може би, дали изборите ще са 2-1 или не. Ако точно се върне третия мандат. Точно този акцент по отношение на конституционните промени, шестата поправка в контекста на служебното правителство и ограничението на президента Румен Радев постави въпроса, носят ли политическа отговорност партиите в момента. И вчера риториката, която се разигра между президента и Продължаваме промяната Демократична България, беше точно в тази посока. Та се поставя въпроса, има ли опасност от конституционна криза. Няма да ви вкарам в чисто юридическия смисъл на разговора, защото не сте конституционалисти, но има ли политическа наистина отговорност, която се носи в момента? И тук, между другото, да уточним нещо, защото първично гледаме към ППДБ, които искаха тази конституционна реформа, обаче има един нюанс там в тези разговори, в които се твърди от някои, че ГЕРБ СДС са искали точно такова ограничение, което в последствие ППДБ са подкрепили. Стана малко сложно, но да наредим картината. Никак не е сложно. Всъщност, защо се направиха тези промени в Конституцията? Те се направиха, за да няма форма на някакъв тип президентска република, защото духа на българската Конституция не предполага това нещо. Но влизайки от криза в криза и служебно правителство, в друго служебно правителство,
Ние видяхме, че те взимат дългосрочни решения. Имаше 30-годишна стратегия за енергетиката. Тогава се стигна до някакъв тип консенсус, че тази власт трябва да бъде ограничена. Сега слушах вчера Христо Иванов, който казва, нашето първо предложение първоначално беше сегашния кабинет с по-ограничени правомощия да бъде издаден указ от страна на президента и той да остане, но това не се прие. И те, след като не са постигнали консенсус, са отишли на друг модел, който е модела в Гърция, да има трима души, от които да се избира. Сега, по повод на същинския въпрос, това е политиката всъщност. Ти имаш едни закони, едни рамки и политическото действие, как ти действаш в тези рамки, а не как се оправдаваш с тези рамки. Има 10 човека, има точно така 9 от тях не са Продължаваме промяната, но има и хора, които са свързани с ДПС, някой много видимо, като Петър Чобанов, който беше депутат, след като на сайта на ДПС стои, че Делян Пеевски е казал, че трябва да се отиде на избори, може пък Петър Чобанов да изпълни тази отговорна задача и да стане служебен министър, след като другите не искат. Това обаче елиминира ли изначално проблема, защото точно това се очертава като проблем, като мина, върху която отново може да се стъпи служебен кабинет, ама той пак да е политически обвързан. Независимо от коя формация. Всички са политически обвързани. И това проблем ли е всъщност? И това най-доброто, че те са политически обвързани. Няма проблем, защото може пряко да се търси някакъв тип отговорност. Най-опасното за една демокрация е хора, които не ги знаеш нито откъде са, нито на кого са. Това е политика. Нормално е да са политически и партийно обвързани дори. Сега аз днеска слушах също така представителите на ГЕРБ. Имаше много интересно разединение. Даже бяха трима. Тома Биков, Деница Сачева и Рая Назарян. И всъщност Деница Сачева каза, в никакъв случай ние не искаме човек от ГЕРБ да бъде. Рая Назарян каза най-добре председателя на Народното събрание. Тома Биков каза, може така, може и иначе. Тоест, дори според мен те още не са изработили стратегия. Да, стратегия. Добре, господин Стойнев. Според мен сега пък е интересно как ще се състави самото правителство. Защото президента Радев, окей, той е ограничен в избора на служебен министър-председател, но министрите, кои ще бъдат и как ще ги избира, дали служебния министър-председател самостоятелно или заедно с президента. Защото в крайна сметка президента носи отговорност за това правителство и той подписва указа. И в крайна сметка той излъчва това правителство. Така че... Ама никъде не е разписано, между другото, механизма. Да, и би трябвало той да има влияние. И всъщност, наистина, като говорим за политическата отговорност, сега ще стане много ясно какви пък договорки за съставане на правителство ще текат в този служебен, така се каже, мандат. До сега се бяхме вторачили в преговорите между ППДБ и ГЕРБ. Сега какви преговори ще текат между президента и очевидно ГЕРБ, защото първият по домовата книга е Росен Желязков, вторият е управителя на БНБ, избран от ГЕРБ, но да кажем, че Димитър Радев. След това са другите подуправители, след това е господин Главчев, който беше дори председател на Народното събрание от ГЕРБ, да. А сега оглавява Сметната палата. Така че когато президента започна разговори с тези кандидат премиери, как ще започна разговори с въпроса за вътрешния министър, който каза много важен в нашата страна изведнъж, едва ли не събори правителството на ротацията. На финалната да права той се оказа, да. Да. И дали пък президента няма да започне едни публични консултации, за да се, така да се каже, да се отърве от тази отговорност. Не знам. Тепърво навлизаме в едни нови води, които са много интересни. Той някак така с апломб, с реванш, чувство за реванш, опита да каже превръщането на втория мандат. Вие сега ще видите по вашата конституция, по вашата глава. В общи линии това му беше. Накара им се. Това му беше. Той обича да се кара, да? Накара им се вчера. Това му беше някакси мотива. Ще стигнем и до там, разбира се, за това, което наблюдавахме вчера като разговор, диалог съобразен, получил се между президента и Продължаваме промяната Демократична България, а конкретно Кирил Петков и Николай Денков, защото не чухме Христо Иванов и генерал Атанасов да участват в този диалог. Но, господин Алгафари, присъединявам ви към разговора. Вие какво виждате в момента и има ли опасност всъщност да няма желаещи да оглавят този служебен кабинет? И то големия въпрос, който поставя конституционната криза е какво правим след това, ако стигнем до такава ситуация? Аз не смятам, че ще изпадем в каквато е да било криза, а най-вероятно по големите проблеми, пред които ще съществуват в бъдеще, е, че при следващият избор на българите за Народно събрание ще се формира едно
така, един парламент или едно народно събрание, което е близко до това, което е в момента. Плюс малко повече за едните, малко по-малко за другите, но при неразбиране между тях ще остане това служебно правителство да управлява много дълго. И затова сега ще е много големият проблем, ако ще управлява това правителство много дълго, чии министри ще бъдат, кои похвати ще тръгнат в политиката, дали ще се даде възможност от министър-председателя, тъй като по-голямата вероятност да бъде по-близък до политическа партия ГЕРБ, да даде възможност на министри от Продължаваме промяната и от Да, България да участват, защото това е вече негова воля, а не е воля на Народното събрание. Така че смятам, че по-големият проблем ще бъде това правителство дали и колко време ще остане. Хващам се за думите на господина Алгафари. Възможно ли е наистина такава прелюдия, сега ми хрумва, като подготовка за преговорите след изборите? Тоест, една такава диалогичност да се появи и наистина министър-председател в хипотеза от ГЕРБ да даде възможността доскорошни министри или лица на ППДБ да влязат в изпълнителната служебна власт? За мен е абсолютно напълно възможно. И ако, пак се връщам, ако наистина има план за нова политическа сила, както социолозите питат, защото за да питат социолозите, явно някой друг пита, нали? Те не питат сами, не си задават такива въпроси. Тогава тази нова политическа сила или нов политически субект, чието лидери ние не знаем, но подозираме, нали, че това е нещо, което би получило подкрепа от страна на президентството, то тогава те имат интерес всички да бъдат опаковани заедно и да се каже, че тази момента конюнктура политическа не става и трябва нови лица. Ние това сме го виждали много пъти с Весели Стойнев. А това са, нали, казвахме им спасители, нови лица, юпита, както искате. Ще ги наречем и тези. Няма никакъв проблем. Но това опаковане политическо, да, някой има интерес от него, всички да са заедно. Има обаче възможност да не са всички, а например да се пробва в този служебен вариант формиране на едно ново мнозинство. Защото ако след изборите ГЕРБ и ДПС получат по-висок резултат, но все пак е недостатъчен за мнозинство, а пък и някакси е неудобно да са само двете все още, именно новия политически субект, който би бил вероятно партия на Роман Радев, е най-добре да се подготви още от сега в рамките на един служебен кабинет. Тоест хората предварително да го легитимират, да кажат... Тоест какво? Да, вижте колко хипотетично хубаво говорим, разбира се. ГЕРБ, да. ДПС и ППДБ. Или? Не, ГЕРБ, ДПС и евентуално президентска партия, която с някакви малки проценти да влезе. Да, това са двете стратегии. Да. Или много успешен, или много неуспешен да е този кабинет. Нали, с оглед факта, че все пак той ще се препише на президента, да, неговата версия има големи аргументи. Но ако случайно не успее, тогава е много лесно да се разграничим от тези хора и да кажем, ето ги. Стоплянето на отношенията между президента и ГЕРБ е много отдавна. Поне от една година аз не забелязвам. Господин Борисов винаги се разграничаваше от критики, дори в последните пъти, последните му две изказване. Каза буквално, президента Рада, е разумен бяха, човек. Че, да, преди че е разумен, че е прав, да, колкото и да не му харесва, но той е много прав и така нататък. Така че мисля, че там се върви. Още повече, че наистина в избора на служебни премиери всичките са от ГЕРБ и те са знакови лица. А сега ми няма дърпате, кой да е друг в тази домова книга. Към другата тема за президентския проект, изобщо появата му и видите ли как за два месеца такъв проект, такава формация може да обере някакъв невероятен процент доверие от избирателите. Какво мислите на този въпрос? И всъщност, ако влезем в тази хипотеза на господин Стойнев за кабинет с хора на президента, ГЕРБ и ДПС, възможно ли е всъщност една такава формация президентска да стане новия коалиционен партньор на ГЕРБ? Аз там не виждам лидерство за момента. Нали? Те не са ясни хората. Ясни са имена, които до момента са били в орбитата на Румен Радев и самия Румен Радев. Хипотезите там също са няколко. Едната включително е, че той самия би излязъл от президентската власт, защото няма всъщност трети мандат в края на мандата си и няма какво да губи едва ли не и да оглави този проект. Звучи логично по отношение на мандата. Пак на база на опита, който имаме през годините, има една голяма илюзия с президентския рейтинг на самата институция и президентския рейтинг на човека. Защото всичко звучи много добре, докато не слезеш на терена и срещу тебе не застане Соня Култоклиева да ти вика Румене, Румене. Но тя няма да го направи. Тя няма да го направи, но образно казвам. Добре, господин Алгафари. Няма да има президентски проект на тези избори, защото
да се яви нов месия, трябва да се яви самият месия. Месията не може да бъде някъде извън играта. Тоест, ако господин Радев си подаде оставката и тръгне да се сформира, да, би могъл да се появи такъв субект, но тогава той ще ни хвърли в още една криза, че трябва да правим и президентски избори след това, което става пълен абсурд и смятам, че господин Радев е достатъчно разумен, за да не постъпи по този начин. По-скоро смятам, че служебният кабинет, който ще се състави от човек най-вероятно близък до политическа партия ГЕРБ, ще е кабинет, който след това ще бъде притискано на събрание да го легитимира и за редовен кабинет. И затова смятам, че по-скоро ще се опитат да направят така, че да има министри и от ГЕРБ, да има министри и от Продължаваме промяната да България, да има министри и от БСП и от ДПС. Тоест това да бъде едно експертно правителство или както иска да го наричат по друг начин и това ще бъде начин по който да си развържат ръцете в едни евентуално следващи преговори, които логично е след като сега не завършиха по този добър начин, да не завършат и тогава. И тогава това ще е едно правителство, което ще е доста разумно за държавата. Добре, а по отношение на тези преразкази, които слушаме през последните дни за самите преговори, за това къде не са се разбрали. А в един момент наистина гледаме сякаш две истории, преразказани по различен начин. На вас лично, като журналисти, стана ли ви ясно кой е коректният разказ и кой е не до там коректният разказ? Да не го наричам изцяло некоректен. Да, аз не виждам много версии, даже според мен на българския народ му стана ясно. Ама минахме през няколко ябълки на раздора, това прословото клише. Не, но те наистина много добре се изясни всичко. Всъщност ние имаме една витринна власт, което е Министерския съвет и което би било в случая това служебно правителство, за което и ни дал говори, всички да се съберат и така. Това е витринната власт. Зад нея има същинска власт. И тази същинска... А зад нея има и дълбока държава, което, нали, образно казано наричаме. И когато се стигна до момента, в който трябва да се разпределя пропорционално на тежестта в обществото тази власт, на някакъв принцип, който да е принцип за експертност, независимост и така нататък, и се разбра, че нито някой е имал намерение да прави ротация, нито някой е имал намерение да се разделя с тази власт. Както каза Бойко, давам им това, давам им това. Нали, той самия... Тоест, много... какво изначално стратегията на ГЕРБ е била предсрочни парламентарни избори, ама ще минем през преговорите, защото трябва да покажем един вид като фасада, че ние сме диалогични и сме готови да продължим управлението, да нахвърляме държавата в избори или какво? Според мен плана на ГЕРБ въобще не е бил да има ротация в срока, в който беше поставен и това се доказа от огромната изненада, която те имаха и фрустрация, включително с оставката на Николай Денков, защото оставката на Николай Денков, сега като върнем назад лентата, очевидно като тайминг е така съобразена, че да влезе в срок и евентуално ротацията, евентуално да има възможност за избори 2-1. Сега, кой е готов в България за избори винаги? Това е ДПС. От тези данни социологически, които аз гледах, които са излязоха малко преди да се щупи конструкцията, там всъщност се виждаше нещо много интересно, че електората на ГЕРБ има 4-5-6% разлика с този на Продължаваме промяната при парламентарни избори, но при европейски избори разликата беше нещо като 2%. Тоест, имаше риск на европейските избори, ако се отиде, да стане изненадата на местните избори, където все пак да кажем, че Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София в София, взеха няколко доста важни града. София, Варна, Пазарджик, Благоевград. Това беше някакъв тип изненада. Добре, господин Станев. Само да се върнем за малко към президента. Не е вярно, че ще се хвърлим отново в криза, ако Румен Радев скочи на политически терен, мандата го доискарва вицепрезидент. И в някакъв смисъл това е много изгодно дори и за него. Въпросът е дали той ще рискува при този отворил се прозорец сега да напусне поста си и да оглави партия, защото залогът за успех би бил само ако е първа или втора политическа сила. Но стратегическата опция за него и изобщо за едно бъдещо управление наистина е то да се формира около, би могло тогава да се формира около тази президентска партия, около Румен Радев, независимо дали е първа или втора сила. Защото другия вариант е отново с ППДБ и това е вече съвсем различна кампания предизборна. Но аз не вярвам, че президента ще го направи не просто защото не е смел, той е пилот и знам, че може да рискува, а по-скоро защото вероятно има някакви обвързаности. Спомнете си ДПС как го атакуваше през Копринков, пътя на Коприната, лично Делян Пеевски,
и други съветници, изведнъж това утихна. Аз не съм сигурен, че е било случайно всичко това нещо. Тоест президента също не е, така да се каже, безгранично свободен в своите политически избори. Така че за това няма да го направи, защото иначе той би трябвало да помете цялата политическа система в някакъв смисъл, включително да засегне и ГЕРБ и ДПС. Разбира се, най-много би засегнал Продължаваме промяната, Демократична България, би засегнал ИТН, Възраждане, БСП и част от негласуващите. Но да, би разместил доста картината. Ако не го направи, картината ще е същата. А политическа. По отношение на преразказите за преговорите, много накратко. За преговорите съвсем накратко, мисля, че стана очевидно, че всъщност наистина това са били едни фалшиви преговори, не за друго, т.е. обяснението, че те не са се случили, защото едните много искат власт, защото няма как заради един вътрешен министър, нали, да падне едно правителство. Изобщо тази игра първо беше външния министър много важен, после военния министър. Има тотално противоречие. Борисов казва: добре, аз оставих Асен Василев, защото е много важен, и сам казва, че това е най-важният министър в управлението. И изведнъж, видите ли, вътрешния, който освен това ГЕРБ казва в момента Калин Стоянов, че не е техен. И ППДБ казват, че не е техен. Наблюдатели твърдят, че е свързан с ДПС. Как е възможно за един такъв министър да няма управление? Това е смешно. Добре, господин Алгафари, вашите финални думи? Не смятам, че са били фалшиви тези преговори, защото трябва да погледнем позицията на едните и на другите. Политическа партия ГЕРБ се съгласиха, склониха да предадат вместо техния мандат, с втория мандат да се състави правителство, с цялата власт, която може да се даде, на ППДБ, в името на това, че тях им трябваше време, за да могат да се оттърсят от многото шамари и удари, които понесаха, и затова им трябваше време и те го постигнаха. След което обаче, когато се дойде до втория мандат, беше логично да се направи тази ротация, не както те поискаха само с министър-председателят и заместник-министър-председател, а трябваше вече да са съотношението на силите, на електоралната им тежест, на ните на другите. И всякакъв вид преговори, с които Борисов отстъпваше, защото имам някаква представа в партията му как трудно приема всяка една негова отстъпка и все повече трудно става и по-трудно. И затова се отиде на тези избори, защото от Продължаваме промяната поискаха да имат цялата власт изцяло и само те да управляват, което е немислимо и трудно. Така че не смятам, че са били фалшиви преговори, а съвсем сериозни, тежки преговори са били. Само се вижда къде е цялата власт. Извинявай. Цялата власт, когато ти казват: добре, ако не искате този кабинет, който внесахме, нека да е същия, само с Габриел премиер, кое е тогава цялата власт. Цялата работа е в споразумението. Там не се предвиждаше подписване на споразумение. А това е, за което говореше и Сабина, че втория ешелон на държавата всъщност вече става първи. Всичките регулатори, новите органи на съдебната власт, които ще избират новия главен прокурор, антикорупционната комисия и така нататък. Там ДПС го нямаше в схемата, която ППДБ предложи. И съответно Делян Пеевски, ако щете и чисто с езика на тялото, при провала на преговорите беше изключително щастлив. Виждахте го на камерите колко беше щастлив. Докато само преди месец преди това беше гневен, защото се чувстваше изигран. Че вече не е в играта, как така човека, който е осигурил конституционното мнозинство, изведнъж му казват: повече нямаме нужда от теб. Ай, как да е цялата власт, като дори в хипотезата за служебен министър-председател, ние казваме, има 10 човека в държавата на институции, 9 от тях са свързани с ГЕРБ ДПС и един е свързан с Продължаваме промяната. Дори само като аналогия, къде да е цялата власт? Мисля, властта отдавна не е в министерски съвет, където хората в последните години се сменят между 3-6 и 9 месеца. В социологическите проучвания се вижда, че повече от половината министри дори не са разпознаваеми. По няколко процента знаят изобщо, че са министри. За разпознаваемостта. Финално изречение, господин Алгафари, и ви пускаме. Цялата власт в една държава, като нашата българската, е в министрите и замминистрите и министерствата. Всичко друго, за което ви наричате регулатори, това са бухалки, по-скоро могат да бъдат ползвани, но не са власт. Властта, когато... Не е ли власт? Ако можеш да ползваш една бухалка, един политик може да ползва една бухалка, това не е ли пак власт? Всъщност той е власт в тези бухалки, било то срещу опоненти или срещу някой друг? Бизнеси, когато срещу тази бухалка имаш финансов министър, имаш митници, имаш НАП от друга страна, така те се изравняват силите. Така че да говорим по този начин в момента, че регулаторите са по-важни от министрите и това, което управляват министри, смятам, че някой не разбира държавата.
Благодаря ви, господин Алгафари. Ако искате, вследствие на ниво администрация, кое движи държавата, всъщност само ви дам един пример. Ние с булевард България имаме младежко събитие на 16 април във Варна. И във връзка с какво е Европа, какво е България, не партийно. И се обаждаме в общината във Варна да питаме дирекция младежки дейности, може ли те да разпространят сред младежи. И те ме питат, а нямате ли евродепутат от ГЕРБ? По каква линия? Аз понеже не мога да включа. Вие ми обяснете по каква линия. По линия на това, че още Макс Вебер е казал за бюрокрацията и всъщност как тя се превръща във власт, която контролира. Аз само един малък пример. Всички, които ни гледат, са клиенти на три мобилни оператора. Цените на техните услуги и евентуално за това, че те са еднакви, че има картел, не зависят от финансовия министър, зависят от Комисията за защита на конкуренцията. Тя не е установила такъв в нито един пазар голям до сега. Ето ви една власт. Другата власт е новото мнозинство в прокурорския съвет ще зависи от избора на шестима души, които ще бъдат избрани от Народното събрание. Парламентарна квота, да. Това дали някой ще подгони, така да се каже, по закон хора свързани с предишни управления или няма, зависи от това кои точно шестима души ще бъдат избрани там. И затова беше битката, понеже е ясно влиянието на Делян Пеевски в цялата съдебна система до сега, той да не участва на паритетна основа, т.е. да формира множество от две трети заедно с ГЕРБ, както беше казала Десислава Тарасова преди да отиде в Конституционния съд. Една трета за ГЕРБ, една трета за ДПС, една трета за вас. Което какво прави две трети, квалифицирано множество, старото статукво, т.е. нищо няма да се промени. Едно изречение наистина по тази дупка в енергийния фонд, за която се говори, заради която Делян Добрев казва, че трябва да се вдигат цените, кой я определя? КЕВР определя прогноза за приходи, които не идват тия приходи. КЕВР отказва да си актуализира прогнозата, въпреки че вижда борсовите цени. Стои и казва, няма ги парите. И Делян Добрев излиза и казва, трябва да вдигаме цените на тока. Това не е ли власт? Господин Алгафари, финално изречение. Наистина ви моля всички, защото влязахме с 7 минути вече в новините и ще ми се карат на мен. Финансови министър с шефа на НАП и с шефа на митниците, вътрешен министър и министър на отбраната. Това е голямата силната власт. Другото са едни заигравки, които са по едни икономически сделки на едни или на други или на трети. Но голямата власт е в финансовия министър и това го знаят всички. Благодаря ви, господин Алгафари, за пореден път. Отпускаме ви вече от нашия ефир. Следващия път ви чакам в студиото. Исках да ви попитам и за това дали партиите не трябва да влязат в едно обяснение към избирателя и дали то би могло да бъде логично за мафията и управлението с мафията. По една дума, буквално. Разказите те първо започват в изборите, ако наистина отиваме на избори, а то предполагаме 99,9% че отиваме. Пак ще бъдат два паралелни разказа, за съжаление. Най-лошото в цялата ситуация е, че голяма част от хората все още са отвратени, умърлушени и ще трябва известно време, за да могат изобщо да вникнат какво се е случило. Сега сякаш цари някакво потрес от тази динамика, в която сякаш резултатът беше предизвестен, пък накрая се оказа, че не е предизвестен. За да го осмислят, трябва да мине време. И може би социолозите не трябва да бързат да изследват каквото иде до сега, защото малко прилича, че всички са, така да се каже, прецакани, загубили. Когато има такова усещане, трябва да мине време да осъзнаеш какво се е случило и да разбереш какво наистина се е случило. Но ще е много важна тази кампания и който я изиграе умно, ще има голямо предимство. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Новините сега, уважаеми зрители, усмихвам се, защото гледам, че 10 часа и 8 минути с доста сериозно закъснение, но водещите теми гледаме и слушаме.